Здравейте хора! В това клипче ще ви покажа как да промените DPI-а на вашия Note 2. За тези, които не знаят, DPI е големината на всичко на вашия екран. За да промените и да го направите по-малко, трябва да изтеглите и да флашнете няколко неща и да промените един системен файл. В описанието на клипчето ще има линк към тази тема в XDA, от която можете да изтеглите тези файлове в зависимост от какъв ROM използвате. Ако сте с 4.1.1, ето ви файловете, ако сте с 4.1.2, използвате тези. И също така трябва да видите коя версия на ROM сте. Аз съм с LK4, ето. И някои от файловете са само за тези 3 рома. И трябва да ги изтеглите. За тези, които не знаят, FlashBar Service е вашия multi-window. Това е FlashBar Service. Следващото нещо, което трябва да направите, е да изтеглите от Play Store програмата наречена Root Browser Lite, за да може да промените системния файл. Отваряте я и когато ви пита да изтеглите нещо, трябва да му позволите. След това трябва да отидете в System и да намерите файла build.prop. Отваряте го с RB Text Editor и трябва да намерите LCD Density, където пише. Трябва да го има на две места. Едното е това и го променяте на 240. И другото е ето това, 240. И го запазвате файла. Трябва да му дадете root достъп. Следващата стъпка е да влезнете в Recovery. След като телефона е изключен, трябва да задържите копчето за звука нагоре, копчето в средата и копчето за включване, за да влезете в Recovery. След като влезете в Recovery, трябва да изберете Install Zip from SD Card и да намерите къде са се запазили файловете. При мен се намират в External SD в Download. И просто трябва да инсталирате файл по файл. Когато инсталирате всичко, вече сте готови и можете да рестартирате телефона. И ето, вече всичко е готово. Всичко на екрана ви вече е по-малко и може да се възползвате повече от вашия голям екран. Ето. Можете да виждате повече текст. Това беше от мен и до скоро!